хора, нали този клип? Аз го снимам сега с вас. Ще направим един... Ще пробваме един сега тренинг, как ще се бием един път. После ще помоля да ми дадете дек за 6 арена и кажете този дек как е. Ще покажа още 2 дека и кажете кой от тях да използвам. Или ми да строите един. Каква снимка да сложим? Чухте ли, хора? Добре, ще ви питам после. Ще въведа този клип в един канал, наречен Оси. Оси. Искам да го погледнете и да ми кажете. Какъв дек да използвам? Виждате какво прави, нали? Виждате ме колко съм още. Но моят приятел първи стана по-голяма арена от мене. Но само заради един дек, който си го изработи. Това не е вярно, лъжи, копира го. И аз не му повярвах. От кого да съм го копирал? Ти не приятел, сигурно. Аз снимка да сложим. Снимай нула. А? Снимай нула. Как да снимам? Изтегли от интернет. На какво да е на Clash Royale? Да. И примерно отваряш free chest да се падне Graveyard. Ама той ще копираме едно момче. Видяхте ли, аз го спечели. Сега ще го сложа един канал. Довиждане. Това беше всичко от мене. Дайте как победих моят тренер Марти. С този дек. Но... Като се памим на батъл, винаги губя. Моля ви, кажете ми какво трябва да сменя, какво трябва да правя. И приключваме.